Тафим Иса, се казвам, на 49 години съм, родом съм от село Рибно. Там съм израснал, много съм привързан към него, към хората от Рибно, а и те към мен, защото 90 и няколко процента от хората му подкрепиха на изборите, всички гласуваха. Спомням си труден живот по нивите, по кървовете, заедно с родителите. Благоевград завърших математическа гимназия, след това Софийския университет завърших биология, учител съм по биология, но имам специализация в катедрата по зоология и антропология и съм специалист по дерматоглифика. Учителската професия е свързана предимно с децата, но и с колеги. Аз бях и 8 години директор на училището в Рибново, после 8 години кмет на Рибново. Мисля, че и тук ми предстои нещо в тази посока. Имам необходимия опит вече и рутина за работа с хората. Аз и екипът около мене искахме да водим една толерантна, чиста кампания. Бяхме позитивни, не сме отправили обвинения или критики към нито един от останалите кандидати пред изборната кампания. И може би това беше ключът към нашия успех, нашата позитивна кампания. Целият екип, с който работихме по време на предизборната кампания, заедно влязнахме в кабинета. В началото беше еуфория, радост за това, че сме успели в предизборната кампания с посланията си към хората. Тази еуфория отмина и идват вече сериозни неща, които ни предстоят. В момента тече държавна финансова инспекция в общината, текат проверки покрай цялата дейност на общината, най-вече в обществените поръчки. Малко тежко наследство унаследявам, поради това, че имаме проблеми с изпълнението на обществените поръчки, които заварваме към настоящия момент. Опита, който имам с администрацията, беше предимство, но си мисля, че хората вече искаха ново лице. Това също беше предимство, че аз съм нов човек за тях и тяхните надежди бяха свързани с нещата, които ние поехме ангажимент към тях. Откак се помня, съм член на Движението за права и свободи. С общинска администрация, с голяма част от хората съм работил и преди като кмет на Рибново. Голяма част от тях познавам и всеки, който притежава необходимите качества, който го виждам, че се старае и стои на мястото си като специалист, те ще останат този екип. Екипа около мен е нещо много важно, за да успееме. Сам не бих се справил. Безработица след младите хора, емиграцията, липса на работа за хора в предпенсионната възраст. Това са все сериозни проблеми, които предстоят пред нас един по един да ги решаваме. Това, което ме тързае, е проблемите, които заварих и начина, по който да се справя с тях. Но вярвам, че с екипа ще намерим решение на тези проблеми. Искам да стъпя на чисто, на здраво, за да можем да реализираме нашата предизборна програма, която представихме на хората по време на предизборната кампания. В събота и неделя обикалям по селата. Запознавам се по-конкретно с належащи им проблеми, аз да имам възможността да им помогна в решаването на техните проблеми. Тук живеят роми, тук живеят мюсюлмани, християни. Всеки търси своя път в живота, всеки иска да подсигури по-добро бъдеще за децата си. България е моята родина, в която съм израснал и която ми е помогнала много в моето образование и в обучението, което имам и възможностите, които имам в момента. Рибново е типично българо-мохамеданско село. Рибново живее изключително и само българо-мохамедани. Тук друг човек не е живял и не живее. Аз съм убеден, че няма религия, която да проповядва лоши ценности. Всички религии са създадени с една единствена цел, за да намери човека, така да се каже, духовния мир, за да усетиш така рибаница, трябва да живееш тук, да си част от него. Човек, който разчита изключително на труда си, на опита си, на знанието си, изключително консервативен. Много трудно могат да му се подадат чужди влияния. Добри, възпитани хора. Когато човек външен пристигне в Рибново и той вижда само външността, а не вътрешността на човека, ще помисли, че това тук е един друг свят. Тук съжителстват едновременно 19 и 21 век. Ако вие влезете в една рибанска къща, ще видите, че там са най-новите технологии. Всяко дете вече е с телефон. Абсолютно всичко на новото време, което е в Европа, го има и в Рибново. Но Рибново – традиции, обичаи и минало. За първи път в историята ние ще имаме общински кмет от Рибново. Това има изключително стриктен и принципен човек. Той е социален тип. Той не може да подмине нещо, дори и на враговете върши работа.
кмета има цялостна представа за проблемите на Рибново и за проблемите на общината. Той човек вече е зрял. Абсолютно съм убеден, че ще се справи като кмет на Гърмен, но моите надежди и надеждите на Рибново най-вече са обърнати към него да се справи с проблемите на Рибново, защото Рибново е най-голямото населено място в общината, с най-висока раждаемост, с най-много деца. Още повече, че кмета е родом от тук, тук живее и съм убеден, че Рибново застана така монолитно, цялото село зад него. Изключително големи надежди и доверие възлагат жителите на село Рибново, почти цялата интелигенция, цели учителски колектив, особено на втория тур, когато той остана вече на балотаж. Селото застана категорично. Един кмет на община, един политик се изгражда с години, трябва да извърви своя естествен път. Му пожелавам да изкара още няколко мандати, но той трябва вече да разбере, че е кмет на цялата община, кмет на всички. Уверен съм, че господин Фейми Са ще се справи с предизвикателствата, които са пред него и за благото на населението от общината. Казвам се Бойка Пашкулева, главен библиотекар съм в Народно читалище Искра 1924, село Гърмен. Току-що чухме групата на Исуф Лималов, които са известни, може би най-добрите в цялата Югозападна България. Имат много записи с известни изпълнители и винаги, когато имаме нужда в читалището от тях, както за концерти, така и за когато посрещаме туристи, те винаги са насреща. Тези три костюма, двата са така наречените пирински костюми, синият пирински костюм и другият пак е пирински, така наречения смилевски костюм. Те са ни дарение от Благоевградският ансамбъл Пирин. Дълги години ги ползваме и понеже ги съхраняваме, все още ги имаме и се радваме, че можем да ги ползваме. Третият костюм ни е направен по един трансграничен проект през 2007 година. И костюм от село Ковачевица. Взели сме модела от Националния музей в град София, за да ушиеме костюмите. И това е така наречената ковачевска мусия, бялата. Моето место в този комплекс е като управител. То аз съм си кореняк Гоце Делчев от Пиринския край. Това место ми е винаги било много любимо от малка. С автентичния дух, с старинните къщи. Икономически не е много лесно, но се стараеме. Струва си да работи Туризъм България, защото и в България има страшно много капацитет за това нещо. Имаме страшно много планини, страшно много местности, които дори и българина не ги познава. А за самия чужденец това е богатство. Аз работех в Испания и се върнах в България, за да развивам този бизнес туристическия. И има страшно много работа за младите хора в България. Идват ученици, също искам да поканя ученици, които да дойдат да посетят, да видят българското, автентичното,
да се запознаят с автентичната българска храна. България е моята родна страна, която искам да бъде една малка Швейцария. Може да стане, но всичко зависи от народа. По-точно от младите хора. На хората им пожелавам да бъдат живи, здрави, да се обичат много, да бъдат добри, да правят добро. На себе си пожелавам здраве и повече работа. Сервитьор съм от една година и два месеца. Това е много красиво местото, изпипано, направено с вкус и ми хареса много. Идват наши туристи, български туристи, цял България, от Европа, света, повече работим с французи, испанци и американци. Кухнята ни е доста разнообразна, наблягаме повече на родопските ястия, комплексът е пълен с 8 стаи. Разполагаме, приятно прекарване и да заповядат отново, да са много доволни. Ние се стараеме за тяхното добро прекарване в комплекс. Казвам се Силвия Джалева и работя като администратор на рецепция в хотел Лещен. Хотелска част по принцип, ресторант и релакс зона. Пожелавам на всички наши гости весела Коледа и щастлива Нова година. Видим сега. И много добър човек. Това е новия кмет, който сега след изборите вече постъпи. Да бъде жив и здрав и да бъде все така добър човек и общественик. Казвам се Емилия Койбишева, секретар съм на Народно читалище Христо Ботев 1919, село Скребатно. Сградата, която се намираме, е музейна сбирка. Преди години сградата е била използвана за конак. По-късно е направена за училище с три класни стаи и учителска стая. А 78 година по инициатива на комитет, който е отвън на списък, е направена музейна сбирка, която на първия етаж ни е етнографска част, а на втория етаж ни е историческата част. В нашия край традицията още от времена си правиме мекици. Това било на одуше или на нещо друго, си правиме мекици. Мекиците ги правим по този начин. Слагаме водичката, слагаме маята, слагаме брашното, слагаме яйца. По това време го замесяме, пристоява и после го правим на парчета, на малки парчета с дупчинки и почваме да го пържим. И така стават много вкусни. Това едно време е било за нас нещо като деликатес. Правили сме и качамак. Слагаш водата да ври,
И след това слагаш брашното да поври малко и го разбъркваш. Има си бъркалка, разбъркаш го и го изсипваш в тавичка или в чиния. Слагаш маслото да се припържи малко, заливаш го с масло, слагаш сирене или сладко, или каквото искаш. Една вода се, една вода се. Мандрата на село Осиково. Това е потомствена мандра, строена през 1964 година и е предавана от баща на син до днес. Тук условията за гледане на животни са много добри, много чиста природа и продуктите са чисти, макар че животните вече са много намаляли. Млякото се събира също от региона и тук в тази мандра се правят вкусен кашкавал, сирене и масло. До днес този продукт се изработва тук и със своите вкусови качества се разпределя в магазините на цялата Благоевградска област. Мястото е датира от 50-те години на миналия век. Това е селската кръчма на Ковачевица. Селската на Мегдана. Тук са събирали всички хора на времето да общуват. Храната е кръстена на името на ждралото, което имаме в река Канина. Синия вир. Предимно лятна дестинация. Вече идват туристи доста до преди години. Ни беше много тъжно, защото повече бяха чужденците от българите, но сега вече българина се събужда. Харесват много Ковачевица. Ковачевица е магия. Всеки втори, който е посетил, се връща отново в Ковачевица. Личности имаме много известни в Ковачевица. Так имаме, има политици, бизнесмени. Ковачевица се съживява. Идват хората, купуват си къщи, правят ни били. Имаме много чужденци. Доволни са много от Ковачевица. Хората идват тук, искат да им се направят такива родопски ястия, качамак, предимно домашни сокове, домашно винце да пинат около камината. Еко кухня. Сега след изборите, новият ни общински кмет е Фейми Са, който беше избран единодушно от повечето хора в общината. Всички го познават. Хубав човек, еродирана личност. Веднага стартира, обиколи всички села, общува с населението. Веднага се започна ремонт на улици, канализация. Ще му пожелаем успехи и най-вече здраве. И да работи ползотворно. И не само за Ковачевица, за всички села да работи както трябва. Ми пожелавам на всички здраве, лично щастие, творчески успехи и идвайте на Ковачевица. Мен ме подкрепеше цялото семейство. На всички пожелавам най-вече да са живи и здрави. Здравето на човек е най-важното. На техните семейства, на децата им пожелавам да посрещнат празниците с усмивка. We'll be right back.